вече може би около 12 години искрено, много запалено се занимавам с кулинарни изкуства. 10 години ти осъзнава ли си, че това е кулинария? Ами не, да ти кажа често, нямах представа какво се случва. Вече знаех, че ми харесва да готвя и записах в Тоха и бях супер запален през цялото време. И всеки път, когато имахме кулинарните часове, ти казвам, направо треперех, даже не излизах в междучасието. И когато станах 11 клас, тя ми каза, виж, има едно нещо наречено най-добър млад готвач на България. Искаш ли да пробваш и ти? Разбира се, веднага пробвах. Между другото си изиграх сам лоша шега и бях твърде наперен и станах втори, защото много ми беше говоренето, малко действията и си го признавам и ми беше огромна поука. Всеки божи ден в продължение на месеци ние готвехме една и съща чиния, различни вариации. Няма да забравя погледа на баща ми, като спечелих, как просто се разрева. И до ден днешен ми признава как като домачне за мен, защото съм във Варна, те са в София. И си пуска от време на време клипчето, как ме обявяват като победител и вика как пускаме една сълза. И винаги съм казвал, за мен това е една от най-адаптивните професии, защото няма ден с ден еднакъв. Една седмица стане температура, всеки ден го отглеждам и то ферментира. И се получава една марината за меса, която е жива. Честно казвам, над 20 теста съм правил с приятели и с семейство. Няма такова нещо. Това е, може би, най-вкусното месо, което съм някога, само защото съм си направил труда да отделя време за това нещо. И го създадох този бранд и реших да започна да ферментирам различни продукти. Ти си бил на 19 години, когато ти научаваш за този жив плесен. Да, в Копенхаген, в Алхимис го видях за първи път. Това се опитвам да постигна, да го направя на продукт, който е абсолютно достъпен за всеки. Защото когато имаш този продукт, винаги едно месо ще стане много вкусно, когато го направиш вкъщи. Най-трудният момент със сигурност беше подготовката за най-добър млад готвач на България, защото тогава съм 12 клас. Много учене и много предмети имаш да завършиш. В същото време ти трябва всеки божи ден да готвиш и да правиш тестове. В същото време, нали, опитвах се да работя. В същото време учех английски език, да вземат C1 ниво. В същото време от 12, вече 15 години играя водна топка. Тогава просто ми беше най-тежко, но един път не съм си казал няма да го правя. Спирам. Точно обратното. Казвах си, има за какво да го правиш, знаеш каква е целта, постарай се да свършиш всичко както трябва. Постарай се да свършиш всичко както трябва. Здравейте на всички, аз съм Милен Минев, а това е новият ни формат История от бизнеса Events. Днес сме на гости на Гурме Фест Варна, който се провежда в фестивален конгресен център в град Варна за втора поредна година. Първият ни лектор, който току-що слезе от сцената, е Здравко Атанасов. Здравей! Здрасти. Здрасти! Много ми е приятно. Благодаря, че най-младия лектор днеска е и първи. Първи откри събитието и първи сяда и на подкастката ни. Може да се представиш с няколко думи за нашите почитатели, за нашата публика? Както казахме, казвам се Здравко Атанасов. На 22 години съм от София. И вече може би около 12 години искрено, много запалено се занимавам с кулинарни изкуства. И възможно много се опитвам да науча да попия от професията колкото се може по-отрано. И за това може би се навих да бъда лектор тази година, толкова, нали, млад. На 22 години, от 12 години се занимаваш с кулинария. Точно така. На 10 години? Да. На 10 години ти осъзнава ли си, че това е кулинария? Ами не, да ти кажа често, нямах представа какво се случва, защото в София имаме семейен бизнес с ресторанти и още като бях малък, баща ми работеше и мен просто ми беше интересно, исках да видя какво прави. И той, първият ми спомен е как отивам в ресторанта и той меси тесто. И аз го виждам и то като пластилин и ми става интересно. И оттам направих първата си пърленка, втора, трета. Запалих се адски много, записах го след това в Тоха в София да го уча от 8 клас и до ден днешен това си правя и с това ще занимавам. А ти спомена, че си от София, Да. А ние сме във Варна. Как на 10 години ти замеси първото тесто, първата пърленка в ресторанта на твоите родители, записа Тоха и как стигна по пътя до Варна? Какво те доведе във Варна? Ами в интерес на истината не беше някакъв ясен план, който, нали, ми е На 10 години бил да си имал записан, ясен но точен план. като започна много да ми харесва и като станах, не знам на колко години се пада 8 клас, мисля, че 15. Да. И вече знаех, че ми харесва да готвя и записах в Тоха и бях супер запален през цялото време. И всеки път, когато имахме кулинарните часове, ти казвам, направо треперех, даже не излизах в междучасието. Чаках си да дойде
часа и имах огромния късмет. Госпожа Юля Панджерова, госпожо, обичам ви. Тя е моя ментор за тези 5 години. Тя видя нещо в мене, видя, че се старая и че го искам. И когато станах 11 клас, тя ми каза, виж, има едно нещо наречено най-добър млад кофач на България и се провежда всяка година и всички училища, свързани с тая индустрия в България, участват. Искаш ли да пробваш и ти? Разбира се, веднага пробвах. 11 клас беше пробен, да видя за какво става въпрос и 12 клас започнах състезавам за това състезание и отново казвам благодарение на госпожа Панджерова и на всичкия труд, който положихме. Станах първи в България 2022 година. Къде се проведе това състезание? В Интерекспо центъра в София се проведе. По време на СИХРЕ, който е най-големия кулинарен форум за момента. А каква беше тази подготовка и какво е състезанието? Може ли да обясниш няколко думи за аудиторията? Да, с удоволствие. Състезанието като цяло е на 3 кръга. Първият кръг е вътрешен кръг. Хората, които са от моето училище и имат интерес да участват, се състезаваме помежду си и правим едно основно и едно предястие в 3 порции всяко, който спечели, отива на регионално, което в моя случай, понеже съм от София, беше в Благоевград. И още няколко региона от България правят същото и сме по 6 училища или по 8 на регион. И само 3 или 4 от тях се класират. Тогава, между другото, си изиграх само лоша шега и бях твърде наперен. И станах втори, защото много ми беше говоренето малко действията и си го признавам и ми беше огромна поука това нещо. Станах втори, класирах се. С госпожа Панджерова го изговорихме цялото това нещо и много сериозно, много усърдно, всеки божи ден в продължение на месеци ние готвихме една и съща чиния, различни вариации и отново беше основно с предястие по 2 порции, като имаме задължителни продукти за всяко ястие, които бяха за основното сини сливи, свинска кайма и още нещо имаше, манго. А как се казаха тези чини? Имаха ли си име? Не, нямаха име. Те бяха просто... Експериментални? Да, експериментални и то просто... Това е изцяло авторско виждане, преживяване за чинията. Да, точно. И с госпожа Панджерова просто сядаме всеки ден, говорим, коментираме, давай да пробваме това, давай да пробваме онова, да пробваме това, да пробваме онова и всеки ден готвим и стигаме до едно заключение накрая. И да, стана много добре, спечелих и понеже спечелих от КАИ, Институтът по кулинарни изкуства във Варна. С гордост носиш... Да. С гордост, наистина, който е към Висше училище по мениджмънт. Когато спечелих, ми предоставиха стипендия. Това още на 11 клас? 12 вече. 12 клас и съответно ще кандидатствам, нали? Те ми предложиха стипендия, която беше в доста солиден размер, общо един семестър, така че много се запалих и в същото време получих и стипендия от HRC, което е в София. И от HRC едновременно? Да. Твоите родители кога осъзнаха, че ти си бъдеща звезда в това, което правиш? Ами няма да забравя да ви на погледа на баща ми, като спечелих, това как просто се разрева. И до ден днешен ми признава как като домачне за мен, защото съм във Варна, те са в София. И си пуска от време на време клипчето, как ме обявяват като победител и вика и така пускаме една сълза да си спомня. Може би тогава осъзнаха, че наистина... баща ти, защото е отгледал един невероятен младеж. Наистина и майка ми, и баща ми, и сестра ми. Много ви обичам и без вас наистина съм за никъде и вие сте ми опората. На 22 години се качиш на сцена пред 500-700 човека, да водиш лекция, да откриеш събитието. Ти водиш първа лекция на Гурмет Фест, международен конгресен фестивал. Абсолютно. И да седнеш, сега да си разкажеш историята, аз толкова млад гост не съм имал и това е невероятно. 12 клас, печелиш и виждаш сълзите на баща си, на твоите родители, на твоите близки. Това за мен е огромно... Най-добър готвач на България. Да. Млад, нали? Защото то си има и професионално, което вече са възрастни, обрани професионалисти. Това на 12 години, на 12 клас, извинявам се, 12 клас да го постигнеш, абсолютно е невероятно. И от HRC, от КАИ, отвън да имаш предложение за финансиране, за стипендии. И какво избра? Избрах КАИ, абсолютно. И във Варна. Да, и беше много интересно, защото реално погледнато мен много ме интересуваше да пътувам. Защото наистина, когато пътува човек се обогатява много повече, отколкото когато седи на едно място. И проверих какви са програмите и в двата университета и видях, че в HRC предлагат по-малко пътувания за по-дълго време, а в КАИ предлагат повече пътувания за по-късък период от време. Съответно предпочетох количество, повече пътуване. Но и това е да са повече опит и отговорност и напрежение. Има си стрес, напрежение. Който не е бил в кухнята, не знае колко е тежко.
Там го кажем наистина така. е тежко, дълги часове, много работа, никога нищо не се случва както си го планирал. И винаги съм казвал, за мен това е една от най-адаптивните професии, защото няма ден с ден еднакъв. Наистина отиваш и 12 часа просто работиш и се нагаждаш според работния ден и това, което се е случило. И ти на 18 години избираш още по-трудното решение да се отдалечиш от родителите си, Да. да напуснеш София, да дойдеш във Варна и да пътуваш още повече, за да трупаш опит и да крадеш в добрия смисъл опит от света. Абсолютно. Всички знаем, занаят се краде, Да. така че няма как. Как приеха тази новина родителите, близките ти, приятелите ти? Ами, Защото ти сменяш среда, сменяш абсолютно всичко. да, ами ако трябва да съм честен, аз си го исках, защото в София, да, голям град е, хубав град е, семейство, приятели, но имах нужда от разнообразие след 18 години вече в София. И така като горе-долу вече тръгна да се оформя това мое заминаване, нашите винаги са ме подкрепили адски много, винаги така, никога по-скоро не са изразявали някакво недоволство или да се опитат да ме възпрат по някакъв начин, винаги са били зад мен. Приятелите беше им мъчно, нали, разбира се, нормално и на мен също, но аз се прибирам в София. В крайна сметка съм в България, нали, и имам възможността да се прибирам, така че мисля, че всички го приехме много добре и сега си давам сметка, че това наистина беше възможно най-добрия избор, който можеше да направя и нещата просто се развиха по-добре, отколкото аз някога съм очаквал. Подкрепата е невероятно от близки семейства. Абсолютно. И това много ме държи. Някак си ти чувстваш ли, че си предал близките родителите си заради семейния бизнес, че ги оставяш или те те подкрепиха напълно да следваш мечтите си? Ами това е много интересно, Да, защото тук малко се преплита. Те има семейен бизнес в София, ти избираш по пътя, защото знаем менталитета на нас българите. Трудно се отделяме, трудно се пускаме Абсолютно. с родителите, децата ни цял живот, независимо аз съм ще правя 40 години, майка ми, баща ми, синът ни, Да. детето ни, детето ни. Аз съм на 40 години мъж, нали, детето. Наистина е така. Как и ти го прей, как мина през това решение? Не е било лесно със сигурност. Не беше лесно, имахме нужда от много разговори, много комуникация, много така говорене относно какво ни очаква в крайна сметка, защото пък и аз искам да занимавам се семейния бизнес, обичам го това нещо, отдавна го правя, харесвам го и в общи линии така се стекоха обстоятелствата, че аз уча тук, събирам опит от чужбина, от уникалните лектори, от уникалните учители, които имаме в КАЙ конкретно и събирам този целият опит и в крайна сметка аз когато завърша се прибирам в София, започвам лека по лека да навлизам в семейния бизнес и всичко това, което съм научил да го прилагам. Съответно, ние да градим качество. И, както казах, имам уникална подкрепа от нашите и мога да го докажа, тъй като в момента аз съм тук и си говоря с вас, а отвънка имаме шатра на Мерак, се казва нашия ресторант и правим там първенки работи. Но Това сте вие? Да, Първенки и бира. точно. И майка ми, Първенки с баща ми, бира, да. само и само заради този фест, нали, направихме цяло нова концепция. Разбира се, интересно ни, нали, искахме да го пробваме, но голяма част от причината е това, че аз съм тук и че, нали, ще изпитаме евента заедно. И Невероятно е. казвам, за да дам наблегна колко е голяма подкрепата. Защото буквално за няколко месеца ние направихме цяло ремарке, цяло нов бизнес, един вид, за да може да участваме и тук, нали, да може и те да дойдат, да се познат и те с уникалните хора, които присъстват и просто са голям гръб. Да видиш звездите в очите на родителите си е безценно и за теб самият. Уникално е. Спомена по-рано за личния ти бранд, който 3 години развиваш. Може ли малко да споделиш за него? С най-голямо разкажеш. удоволствие. Бранда самия се казва Koji Fight. Как? Koji Fight. Koji Fight. Идва от думата Koji. Да. Какво е Koji? Koji, така научното име е Aspergillus rhizae. Това е един вид благородна плесен, която е открита преди около 3000 години в Китай, как расте върху зърнени култури. И те, нали, доколкото е възможно по това време там на историята да изследват, те разбират, че с тази гъб, нали, с този вид жив организъм могат да правят ферментации. И започват да правят ферментации и стигат до така нареченото саке, но с много малък процент на алкохол. И защо го правят? Защото по това време на историята тогава няма питейна вода, няма филтрирана вода. Там е много по-възможно да се натровиш, нали? И съответно те благодарение на тази плесен създават една много ниско алкохолна напитка, която благодарение на съдържанието на алкохол убива всякакви видове бактерии, нали, опасни за човека микроорганизми. Съответно я пастеризира тази вода. И те виждат, че има, нали, хляб в това нещо и започват да го отглеждат.
И то какво представлява? Ти готвиш един ориз или ечемик можеш, заразяваш го с плесента, тя е като прах, брашно си представи, и 4 дни отглеждаш в едни специфични условия, там 36 градуса, еди колко си процента влажност, и тя започва да живее. И за да живее, тя се храни. И как се храни? Тя отделя ензими, които ензими разграждат въглехидрата, върху който растат, и се хранят с него. И има два основни ензима – протеиз и амилаз. Протеиза разгражда протеина на аминокиселини, амилаза разгражда въглехидрата на прости захари, нали, глюкоза. И това какво означава? Това означава, че ако аз го сложа на месо, този ензим ще започне да разгражда месото. Какво ще се случи? Ще стане по-крехко. На първо място. На второ място, човека му е вградено в природата, когато помирише по някакъв начин, колкото и да е слабо разлагащ се протеин, осъзнава, че някъде някой се храни. Това означава, че има храна, значи го гладнява автоматично. И като помиришеш нещо с коджи, така, умами се нарича, нали? Огладняваш. И аз реших това нещо да почна да го отглеждам и да направя вариацията шио коджи, което означава, аз го отглеждам 4 дена този коджи ориз, после го смесвам с вода и сол, над 12% сол, блендирам го, една седмица стане на температура, всеки ден го отглеждам и то ферментира. И се получава една марината за меса, която е жива, няма абсолютно никакви изкуствени добавки, така нататък, има само тая плесен, ориз, вода, сол, и в същото време, честно казвам, над 20 теста съм правил с приятели и с семейство. Няма такова нещо. Това е, може би, най-вкусното месо, което съм някога, само и само, защото съм си направил труда да отделя време за това нещо. И го създадох този бранд и реших да започна да ферментирам различни продукти. И зимно време, примерно, дюли с прас, райска ябълка с печена червена чушка, нали, такива зимни продукти. Ги ферментирам по същия начин и се получава един жив сос, ферментирал, който мога да използваш по всякакви начини. Дали ще е за дресинг за салата, дали ще е като вкусител за някакъв сос за месо или за някаква чиния, дали ще е сам по себе си, дали ще е в някакъв дресинг. И освен, че е жив и е натурален пробиотик, е естествен и е български и, нали, ме забавлява, което е много важно също. И го Ти си развих. бил на 19 години, когато ти научаваш за този жив плесен. Да, в Копенхаген, в Алхимис го видях за първи път. Стана ми интересно, прибрах се и трета година, нали, имаме модул иновации и трябва да създадем продукт нов за българския пазар. И съответно аз го бях видял и си казах, ще пробвам. Поръчах си от Германия спорите за тая плесен, тестове, проба грешка, ядене, мирисане. Васил и Диана отново ми идваха на гости да тестваме, да правим. Живи са се още тестват, Да. продължават. Опитни зайчета. То е вкусно, със сигурност готвиш невероятно вкусно. Още не съм ял твоя ястия, но имаш невероятна подкрепа от близките ти да седнат да ядат в чинията нещо експериментално. Абсолютно. Имат ти доверие. Да, и не помисля два пъти. Казвам, пробваме и пробваме. Но наистина пробваме го и то просто е невероятно. Не мога да излъжа. Това да маринуваш месо с Това коджи доближава ли се уникално. като начин на квас, как се отглежда? Защото аз не разбирам. горе-долу, бактерията, по начин, който работят нещата. Да, отново е жив организъм и отново е вид ферментация. Това са, нали, двете допирни точки, Да. но са различни. Да, коренно различни Едното вече, е бактерия, нали? И то не знам всъщност за квъста, не съм особено запознат, не съм чел толкова, но, нали, един вид жив организъм е и вече коджито, то е плесен и е друг вид жив организъм, но принципът е горе-долу един и също. Оставяш ги на конкретни условия по конкретен начин и те започват да виреят и работят за теб. За всекидневната кухня на семействата или на това приложимо продукт ли е или е главно специализиран за много високо ниво fine dining и кулинария? Точно това се опитвам да постигна, да го направя на продукт, който е абсолютно достъпен за всеки. Защото когато имаш този продукт, винаги едно месо ще стане много вкусно, когато го направиш вкъщи. Винаги ще е уникално и ще имаш нужда от по-малко подправки, по-малко занимавка. А пък от гледна точка на ресторантите, честно казвам, ти можеш да купуваш по-евтино месо. Като казвам по-евтино, не казвам по-лошо качество, а част от, да кажем, от прасето, която има по-малко мазнина в нея, да кажем. Съответно е по-суха, така, примерно плешка или джулан. Те не са особено мазни, но са по-евтини. И аз мога да купа това шио коджи, което е много евтино, защото продуктите са вода, ориз и сол, да го мариновам и да получа пържола, която се доближава повече до свинския врат, който е по-скъп. С по-ниска цена, с малко повече труд. И това от чисто бизнес гледна точка е много полезно, е много добро, защото е така френдли към бизнеса финансово,
много вкусно, много иновативно, нали, има много упорни точки относно това нещо. Кулинарията, следователно, не е само да купиш краставици, домати и месо и да го сготвиш в фурната, а Не. иновации. Абсолютно иновации, И постоянно учене. развитие. Да, и много важно нещо, което всеки трябва да знае, следенето на сезонните продукти и на локалните продукти. Защото един домат, който ми е докаран от Гърция в февруари месец, или едно биволско сърце отгледано в село Вакарел юли месец, нали, не мога ги сравниш двата домата. Лакаволя ли се нарича като термин? Локално да се пазаруват нещата? Сезонно? Няма представа. Да, сезонно и локално, така да го Да, речем. сезонно и локално, максимално пресни Да. продукти. Кой момент бе най-трудният в живота ти, ако изключим тези 45 шева до тук, Най-трудният момент, може който би, те замисля дали да се откажеш? със сигурност беше подготовката за националното, нали, за най-добър младофач на България, защото тогава съм 12 клас. Доста Тогава не си учене си осъзнава има. много. Да, има, нали, много учене и много предмети имаш да завършиш. В същото време ти трябва всеки божи ден да готвиш и да правиш тестове. В същото време, нали, опитвах се да работя. В същото време учех английски език, да вземат C1 ниво, за да мога да вляза в университета, защото се изисква поне B2, исках C1. В същото време от 12, вече 15 години играя водна топка. Кога ти остава време? Едва го съчетавах, чест ти казвам. И този 12 клас, първи срок конкретно, ставах в 7 сутринта, отивах на училище, после отивах на урок по български, за да си взема матурата, после отивах на урок по английски, за да си взема C1-то, после прибидах да уча всичкото това нещо, да наваксвам, после отивах да готвя да правя тестове, оттам отивам на басейна, прибирам се към 10 вечерта, 10:30, ям, пак сядам да уча. И към 12, не, по-късно, 1 часа си лягам и същото нещо. И така 3 месеца горе-долу. И в един момент просто не бях на себе си и го осъзнах, защото пуша цигари. И винаги съм пушил горе-долу една кутия цигари на ден, тогава пуших по 3. И въпреки всичко това ти не си спрял да се бориш. Не, но тогава просто ми беше най-тежко, но един път не съм си казал няма да го правя. Спирам. Точно обратното. Казвах си, има за какво да го правиш, знаеш каква е целта, постарай се да свършиш всичко както трябва. Какъв съвет би дал на твоите връстници, младото поколение, тези, които вървят по твоите стъпки? Интересувайте се. Това интересувайте се, четете и пътувайте. Нищо друго не е важно, защото когато тези 3 неща се случват, всичко останало идва от само себе си. Наистина, късмета ще те последва, възможностите ще дойдат, контактите ще дойдат, защото ти си даваш зор да постигнеш, нали, нещо и да научиш нещо. Това е най-важното. Така че пътуване, учене, четене. Нищо друго. Благодаря ти, Здравко. И аз съм много благодарен. Много ми Първият хареса. и най-млад лектор, който седна на нашото канапе, е Здравко Атанасов от КАИ Варна. И благодарение на Гурмет Фест ние имаме възможността да имаме такива гости, такива лектори, млади хора, които да показват, че бъдещето в България е светло, ясно и го има. Това бе първият епизод от История от бизнеса Events, новият формат, който гостува на ивентите и презентира нещата такива, каквито са на място. Аз съм Милен Минев и продължаваме с следващия ни лектор.